Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Българското правителство забрани временно вноса на над 20 стоки от Украина. Сред тях са мека и твърда пшеница, пшенично брашно, семена от слънчоглед, слънчогледово масло, царевица, пчелен мед, сурово и сухо мляко. Мярката влиза в сила от 24 април понеделник и ще действа до 30 юни тази година. На този фон Съветът на Европейския съюз по земеделие и рибарство ще заседава на 25 април в Люксембург, като основна тема ще е състоянието на селскостопанските пазари в Европейския съюз и натискът, който оказва вносът от Украина. Да припомним, че от юни миналата година влезе в сила европейски регламент, с който беше въведен временен режим на свободна търговия между Европейския съюз и Украина. С документа се премахнаха за една година митата върху вноса и квотите за селскостопанска продукция от Украина. Сега ще коментираме темата с земеделския производител Борислав Петков. Добро утро! Добро утро. Благодаря ви, че се присъединявате към нас. Господин Петков, как определяте решението на българското правителство да затвори временно пазара за над 20 вида стоки от Украина? До какво ще доведе то? Решението е безвъзвратно закъсняло. Още миналата година, по времето, когато стартирахме жътвата, аз и мои колеги предупредихме, че ще се случи подобно нещо. Тъй като още първите коридори, които влязоха като стоки от Украина, се видя, че това не са транзитни коридори. Типична търговия, нали, с стока, която е с нулево мито и с нулеви такси. Още повече, че това се задълбочи в края на жътвената кампания 2022 година. Нито държавата, нито Европейския съюз следяха складовите наличности на земеделските производители, че те не намалят и не могат да се проведат продукцията за сметка на украинската, която влизаше безразборно и се продаваше вътре в Европейския съюз. Идеята на тези транзитни коридори беше тя да отива в страните от третия свят. Бившият земеделски министър Мехмед Дикме предупреди преди дни, че България е на прага на най-голямата криза в земеделието, предвид пълните складове с зърно от миналата година. Ще се съгласите ли? Олф, ако се срещате, може би малко повече от година, ние правихме с вас едно интервю, в което аз и мои колеги впоследствие казахме, че 2022 не е толкова страшна, колкото ще бъде страшна 2023 година. И това е факт. Безспорно, България в исторически план никога не е влизала в нова жътвена кампания с такъв преходен запас от стока, каквато има към момента. Близо 4 милиона тона пшеница стои в складовете и очакваме нови между 5,5 и 6 милиона тона, които ще дойдат реколта 23. Слънчогледа е по същия начин. Почти цялото произведено количество от реколта 22 е налично в складовете. И това е изключително притеснително за състоянието на сектора в момента. Защо е притеснително? Защото земеделските производители губят своята ликвидност и те губят много бързо, защото не могат да продадат продукцията си и не биха я продали на такава голяма загуба себестойността, която е натрупана през 2022 на културите е огромна, поради факта, че ние влязохме в това производство с много високи цени на дизела, с много високи цени на натуровите препарати. Как българската държава може да помогне в случая земеделските производители да реализират тази продукция, която залежава в складовете? Вижте, българската държава не трябва да помага, тя трябва да създава условия и да реагира на време. Много назад във времето различни специалисти, в това число и земеделски производители, и аз сме изказвали мнението, че на всяка една държава и особено в България трябва да има държавна агенция по интервенцията на пазара. И тази държавна агенция трябва да се включва тогава, когато е необходимо и да решава такива кризисни моменти. В случая това се случва с пазара на зърнени култури в България.
може да се случи с някой друг продукт в някой друг сектор. И такава агенция трябва да съществува и тя трябва да отреагира. Ако се сещате, преди година тогавашното редовно правителство обяви, че ще изкупува 1,5 милиона тона пшеница. Случи ли се нещо след тези намерения? Доколкото знам, може би 1 килограм не е купен. Шума беше голям. Направихме българската държава, трябваше да направи компания, да направи изкупуването, без да има представа, нали, хората, които го обявиха това нещо, без да имат представа какво е 1,5 милиона тона, колко място е необходимо за това съхранение и каква логистика трябва, за да може да изкупиш 1,5 милиона тона. Сега трябва българската държава да се намеси. Как точно? Има два варианта. Първият вариант е нещата да бъдат финансово компенсирани от страна на Европейския съюз за пропуснатите ползи и загуби, които търпят земеделските производители. Не говорим само за зърно производство. Тук говорим и за производителите на мед, производителите на яйца и на всички тези стоки, които българското правителство забрани за внос следващия месец и половина, може би. Финансовото компенсиране трябва да е адекватно, а то може да е адекватно тогава, когато българските власти отидат в Брюксел и сложат на масата реалната сметка. Реалната сметка и аргументите за това. Иначе ще бъдем свидетели на това, което бяхме преди седмица и половина, когато Европейската комисия обяви подпомагането за помощта, която ще даде на българските земеделски производители в размер на 16 милиона евро, ако не се лъжа, беше сумата. Това е по-малко от 1 лев на декар, което е, нали, не кореспондира с реалността. Другия момент е българската държава в лицето на министъра на земеделието, министър-председателя, президента в случая, тъй като той е принципал на служебното правителство, по най-бързия начин да по дипломатически канали да тръгнат и да правят директни договорки с определени държави, които са консуматори на пшеница, слънчоглед, за да може част от тази продукция, която е налична в момента, да бъде изнесена и продадена на добра цена, защото, пак казвам, в исторически план България никога не е влизала с такъв запас от зърнени култури и това ще бъде изключително опасно, ако тази стока остане в складовите и новата влезе отново в складовите. Тогава големия запас предполага изключително много проблеми в сектора, включително и фалити. Фалити, казвате. Освен това... При всички положения това ще го има тази година. Ще бъдем свидетели на фалити и на прекратяване на дейността на много земеделски производители поради факта, че между фирмата задлъжнялост, компаниите в този сектор и кредитната задлъжнялост е изключително висока. Какъв е капацитетът на складовете в България, господин Петков? Стана ми много интересно, като казахте, че в момента има 4 милиона тона и се очакват още 5-6 милиона от новата реколта. Колко могат да поемат българските складове? Вие като производител, какво мислите да правите с новата си продукция от новата реколта? При всички положения, като всеки един колега, аз имам плащане и ще трябва да продавам. А пък имам и една част от старата реколта, която е на съхранение в лицензиран склад. Моите складове, примерно, аз мога да поема не повече от производството за една стопанска година на моята продукция, не повече от около 2000-2500 тона. И какъв е вариантът тогава? Когато няма къде да се съхранява зърното, какво правят производителите? До сега, казвам, не се е случвало подобно нещо. Никой не е подготвен за такава ситуация. Големите търговци също, тяхните складове са пълни. Нямаме износ, който да... И държавата, забранявайки за месец и половина
вноса от Украина, си мислеше, че едва ли не още от утре, от 25-ти, мисля, че беше, или 24-ти стартира забраната, на 25-ти някой си мисли, че ще започнем да изнасяме хиляди тонове. Само че България има капацитет на пристанищата, дори това да се случи, няма как да изнесем 2-3 милиона тона за по-малко от месец. Това няма как да се случи. И не може да правиш временна забрана с ясната представа, кога тя ще отпада. Какво се случва? Да. Това по никакъв начин няма да повлияе на пазар, на цена и на каквото и да било. Какво се случва с цената на пшеницата в последните седмици? Цената на пшеницата е оцветена в червен. По една или друга причина, в последната една година тя се движи и се влияе изключително много от информацията, която идва от Украина, от Русия, от това какво се случва там, кой коридор е отворен, кой ще бъде затворен. Такава волатилност на пшеницата не е имало никога. За съжаление, ние сме участници на този черноморски пазар и сме едни от най-потърпевшите. Тенденциите не са добри към момента. Към момента цената в България е около 400, 410, 420, зависимо от местоположението и далечността от пристанища, която цена по никакъв начин не може да покрие производствената себестойност. А какво очаквате да се случи в следващите месеци? Ще има ли нова реколта, и то голяма, от Украина, която отново би натискала цените надолу? При всички положения реколта ще има от Украина и не само от Украина, от Русия. Не съм убеден, че пшеницата, която върви по транзитните коридори, е само украинска. Няма как да е само украинска, защото простата сметка показва, че ако трябваше тя трябваше да е свършила, може би в началото на годината, в момента продължава. Имам партньори в Украина, които казват, че доста пшеница влиза на границата с Беларус. Откъде влиза от Беларус? Тя или от Беларус, или от Русия. Какво се случва с пазара на слънчоглед? Пазара на слънчоглед е такъв удар към българските земеделски производители, и не само към тях, и на колегите от Румъния, и от Унгария. Интересни неща се случват. Вчера четох един анализ, в който се казва, че украинският слънчоглед, който влиза в България, влиза на преработвателите го купуват на около 1100 лева. Това е била средната цена на тон. Което абсолютно не кореспондира с реалността. Това са данни на агенция Митници, които цитирахте ли? Точно така, да. Точно така. Това са данни на агенция Митници. На тази цена са декларирани. На тази цена е декларирана вноса на слънчогледа от Украина. Е, питам аз, как тогава българският слънчоглед, който в момента се оферира от вътрешния пазар на цени в порядъка на около 650 до 700 лева, не се купува, а се купува украински? Интересен въпрос за агенция Митници. Откъде взимаха тази информация? Кой декларира тази цена? И защо я декларира тази цена? Аз имам отговор на този въпрос, но предполагам, че в агенция Митници и българската държава, и службите, които се занимават с националната сигурност, могат да разберат за какво става въпрос. Какъв е вашият отговор? Това е много прост. Когато влиза една стока, която няма мито, няма ДДС, може да я декларираме на висока цена, направим една висока себестойност и по-ниска печалба реализираме. Това е моето виждане, и цената, която се плаща в Украина. Украина е пословочно известна с афинитета си към кешовите плащания. Една част от сумите се връщат обратно в купувача. И на финала, господин Петков, на 25 април в Люксембург се събира Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство. Трудна тема са си поставили, как да се гарантира
в дългосрочен план и с устойчиви решения конкурентоспособността на европейските земеделски производители и как да се нормализира пазара след този огромен масиран внос от Украина в последните месеци. Какво е вашето мнение? Не съм голям оптимист, че вземат правилно решение, имайки предвид, че то ще бъде пак безвъзвратно закъсняло. Голяма част от сектора е много силно ударен от този дъмпинг от нос, който беше и на плодове, и зеленчуци, и на зърнени култури. Единственият начин това да бъде реално подпомогнат земеделския производител в Европейския съюз, да бъде регулиран този износ на зърно от Украина към трети страни и това зърно да не остава в Европейския съюз под никаква форма. Защото България по този начин и не само България, традиционните нетни носителки на пшеница от Европейския съюз са изключително много зависими от този пазар. Няма как ние да се конкурираме с украинското производство, при положение, че там в момента няма как да се конкурираш с производители и производство, което е субсидирано от всички страни. Те получиха семена безвъзмездно от определени компании. Те получават към момента дизелово гориво безвъзмездно. Даже преди малко чух, че в вашите новини, че външният дълг на Украина е достигнал 92% от брутния вътрешен продукт. Това е страна, която е фалирала. При всички положения те разчитат единствено и само на външни помощи, което е разбираемо по време на война. Е така, но продукцията, която те произвеждат, тази година ще е малко по-малко от миналата година. Но ако проследяваме износа, трябва много добре да го следим, но ще видим, че те ще изнесат, т.е. ще бъде обявено, че украинско зърно ще излезе повече от предходна рекорд. И голяма част от това украинско зърно ще е руско. Благодаря ви за това включване. Борислав Петков, земеделски производител.